Критериите за вагинална инфекция, т.е. колпит или вагинит, са две групи. Едната група включва промяна в характеристиките на вагиналния секрет или на вагиналното съдържимо, като цвят, консистенция и мирис. И втората група е наличието на субективни симптоми, като щипене, парене, сърбеж, дискомфорт, парене при уриниране. По отношение на характеристиките на вагиналния секрет, нормалният влагалищен секрет няма миризма, докато при вагинална инфекция възниква миризма най-често на развалена риба. Цвета на нормалното влагалищно съдържимо варира от белезникав до бял, а при инфекция той става жълто-зеленикав или сивкав. И консистенцията нормално варира от течна и точлива до оскъдна и жилава, а при инфекция тя става много често наподобяваща на пресечено мляко или на извара.